изключително борбена личност. Той има 5 лаврови венци. Това означава, той е бил 5 пъти шампион на Швейцария. С всички негови действия той е доказал, че България за него е точно толкова важна, колкото и Швейцария. Във всяко едно начинание е бил водач. Този чужденец повярва в българите, така както ние сами не вярваме на себе си. Личност, която в трагично положение намира сили да брани отечеството си като истински нейни втори син.